Здравейте хора, имам нов канал, в който ще ви покажа всичко за Майнкрафта, за строенето и за други неща. Не съм много добра в това, но все пак, ако не знаете как се строи нещо, къща или ако нямате идея, можете да вземете тук. Ако клипа ви хареса най-накрая, абонирайте се за мен, моля ви, и харесайте клипа. Ще създам нов свят. И ще чакам да се заредим. Ще стане малко по-бавно, ама нищо. И сега ще стане готово. Познах. Може малко да забива, но явно какво съм мирно, окей. За храна ще трябва да убия напред. Да повлезе вътре. Ще се развия. Този клип ще мисля, че много дълъг. Но ще събера сега. Няма да използвам Game Mode, ето. Мисля да се развивам направо на оцеляване, защото по-добре да не мамя с Game Mode. И така. Ще си събера малко дърво. И накрая ще го обработя. Така сега ще го обработя. 32 трябва да събера още. Че да... Пак няма да стигне за къща. Но не знам каква да направя. Малка, голяма, средна. Ще преценя от дървото. Надявам се да ви бъде доста интересно. Ако мислите, че ще ви бъде интересно, станете в клипа, за да разберете. Дали ще ви бъде по-забавно или ще ви бъде доста скучно. За сега знам. Това е една от най-скучната част. Но малко ще дойде по-интересно. Трябва да се направя и легло, но тук никъде не намирам места. Ще събирам след малко храна. Така. След малко ще се направя и дървена или не знам каква. Ако ми остане малко дърво от къщата, ще си направя кирка или браза или мотика, защото пък по-късно ще търся село. По-късно ще използвам Game Mode, че да мога да нарочно да го използвам, че да мога за флая.
не за друго. Вие ще видите, че няма да го използвам за нищо лошо. Изчакайте. Сега ще видите, че няма да използвам абсолютно нищо от гейм мода, само за Fly. То въобще имаше ли Fly? Мисля, че не. Опа. Не става. Ето вижте, че няма да използвам. Само, че да намеря някакво село, че да може по-бързо да засадя неща. Това е лава, между другото. Едва ли насам ще има. Но тук е идеално място, за като е много надолу. Много лава. Усещам, че ще наблиза някакво село. Тук има много прасета. Дано в това село да има селяни. Казах ви, клипът ще бъде дълъг, защото имам да правя още прекалено много неща. Още сме на първата част. Ние пък сега отиваме в океана. Няма нужда. Ще продължа към съвсем друга страна. Сега мога да го намеря. Това село. Но ще се завърна към колите. Геймос 0. Ето, на 0 съм. Сега мога да супа тиквата. Да, тиква. Обичам да намерям особен тиква. Нямам тиква. Мразя. Но най-често намирам само това. Сега пак ще напиша. Да, пак ще напиша GameMod. Сега мога да летя. И това е път по-нависоко. Долу. Дано да има тук някакво. Надявам се, че няма. Защото наистина се случва. Аз съм един неща.